Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Продължаваме с следващата ни тема. При нас е Александър Свердлов, експерт по IT сигурност и основател на Atlant Security. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Господин Свердлов, миналия петък бе извършена кибератака срещу оператора на тръбопроводи Colonial Pipeline в Съединените щати, а вчера стана ясно, че компанията е платила откуп от 5 милиона долара на хакерите, които стоят зад атаката. Как ще коментирате този ход? Това, което стана ясно е, че те са платили в първите часове, след като са били криптирани, след рансъмър атаката. Обикновено това, което се случва е, когато компания бъде атакувана или голяма корпорация бъде атакувана по този начин, хакерите казват, имате няколко часа. След няколко часа, примерно искаме 5 милиона, след няколко часа стават 10, след още няколко часа стават 20, така че те трябва да платят много бързо и са платили много бързо, съответно. Няма ли опасност обаче, плащайки откуп, така хакерите по цял свят да бъдат насърчени да предприемат още и още такива атаки? Хакерите по цял свят отдавна са насърчени, защото те отдавна го правят това нещо. Рансъмър атаките се случват отново от няколко години вече много активно. И хората много активно им плащат, съответно. Проблема в случая, когато платиш на престъпници, е, че не можеш да очакваш от тях морал, не можеш да очакваш от тях някаква чест, защото те са престъпници. Първо. Второ, рансъмър атаката е последния етап на кибератаката. Тоест, кибератаката какво прави? Те получават достъп до цялата компютърна мрежа на такъв голям оператор на нефтопродукти в САЩ, какво е тяхната цел? Нали, първата им цел е да видят какви данни те могат да вземат. И те най-вероятно са били в тази мрежа от поне 6 месеца. Нали. Средно, статистически, хакери стоят в мрежата на една компания между няколко дена и няколко години. Тоест, средно, аритметично е няколко месеца. Тоест, те за няколко месеца са източили и са изцедили тази информация, нали, от тази компания колкото могат. Откраднали са информация, която може да им послужи, която могат да продадат, препродадат. И те така се презастраховат в случай, че не им платят. Те доста труд е отишло, за да хакнат тази компания. А в случай, че не им платят, те така или иначе си направят парите, като продадат информацията и достъп до тази компания на трети лица. И последният етап на една кибератака, най-последният етап, когато те вече, за да си заличат следите, те криптират всичко. И криптирайки всичко, те един вид го изтриват, защото ако не бъде декриптирано, ако не им бъде платено, те си заличават следите много качествено по този начин. Така че не бива да гледаме на рансъмър атаки такива с криптиране като на финалната цел на хакерите, защото това не е финалната им цел. Влезте в детайли за самата хакерска атака. Какви слабости в системата, в киберзащитата на Colonial са използвали хакерите в случая? Разследването все още не е приключено и слабостите все още не са публикувани, но обикновено това, което се случва, е те получават достъп до един компютър в мрежата, причиняват проблем така, че на този компютър да се върже IT-то на компанията, за да го траблшутне, и те взимат паролата на IT-то на компанията и се обикновено максимум за 24 часа, но обикновено за 15 минути след първоначалния достъп, те имат пълен достъп на цялата компания. Тоест, те пращат атачменти с вируси, които не се детектват от антивирусна система, или използват уязвимости в някои от публичните им системи, но най-обикновено го правят с някакъв атачмент и използват доверието на хората, които кликват и отварят. И така, обикновен един обикновен компютър следва след него пълно компрометиране на цялата компания. Стандартно ли така се случват по принцип? А стана ли ясно какво е нивото на защита на Colonial Pipeline? Да, киберзащита? За съжаление, това, което стана публично известно, е, че те са имали двама или трима security инженери. Един мрежови инженер, един инженер, който се е грижил там за мрежови устройства, един, който е бил security инженер. Общо взето, даже са нямали и менеджер в сигурност. В тази голяма компания, голяма корпорация, започва да търсят менеджер в сигурност след атаката. Или някъде около атаката. Така че това е много странно. И атаката, която се е случила при тях, не е задължително да е била таргетирана, а просто те са изпитали естественото нещо, което се случва с компания, която не се грижи за своята сигурност. Компания, която не се грижи за своята сигурност, която няма персонал, който да се погрижи за тази сигурност, е напълно естествено да бъде хакната. Това е като
как да кажа, банка без сейф или трансфер на пари на банка в обикновен автомобил. Просто естествено е, че ще се случи такова нещо. Това е като, нали, да отидеш на война и да не си, да нямаш никаква защита. Просто да се надяваш, че нищо няма да ти се случи. Казахте, че от много години всъщност се извършват такива ransomware атаки. Mm-hmm. Кои бяха по-големите случаи? Имаш ли други такива случаи на плащане на откупи? За съжаление, плащането на откуп... Как да кажа за съжаление? Не знам дали е добре да се публикува това, че се плаща подкуп, и много от компаниите не го публикуват, защото това е доста голям срам за тях. Първо, че са били хакнати, което може да повлияе на техните акции. Второ, че са платили, което е още по-срамно, нали, и са се поддали на изнудване. Така че повечето компании не публикуват това нещо. Има много голям брой такива атаки. Просто в момента не мога да се сетя за някоя конкретна, за която да дискутирам, нали, повече детайли. Но много са. Адски много са. И в България, и в чужбина. Тъй като всяка една компания, която не е защитена, повечето не са добре защитени, преживява някакъв вид пробив. Добре, нямаш ли друг вариант за действие от страна на Colonial Pipeline в тази ситуация, освен да платят откупа? Имаше. Можеха да се защитят предварително, можеха да имат бекъпи, можеха да си възстановят от бекъп цялата информация и да се защитят системите, но това е нещо, което се прави предварително. В момента, в който вече се е случило, това е като да те спре някой на улицата с нож, нали, или с пистолет, и край, и ти си длъжен вече да спасиш живота си и да дадеш каквото искат от теб. Така че в момента, в който атаката се е случила, вече е късно. Вече няма какво да се направи. Не могат да изолират... Тъй като, пак повтарям, атаката се е случила месеци най-вероятно преди момента на криптиране. Тоест, те са имали толкова много време, че най-вероятно са познавали мрежата на тази компания по-добре от собствените им IT-та. И обикновено така се случва. Така че в такъв момент, когато хакерите знаят твоята мрежа и твоите слабости по-добре от теб самия, вече е късно. Медиите пишат, че за тази атака стои хакерската група DarkSide. Какво знаете за нея? DarkSide имаше... FireEye, компанията FireEye публикува някакви неща за тях. Само че хакерски групи, които се твърди, че принадлежат на Източна Европа, или на Русия, или на Китай, или Африка, няма значение. Такива хакерски групи много често са и международни, и ако погледнем статистиката, повечето киберпрестъпления се случват всъщност в САЩ и започват от САЩ. Така че използването на... Примерно те, ако се връзват, ако те, атаката се случва от източната част на света, или на Русия, или на Източна Европа, нищо не пречи на хакери в Китай да се вържат с VPN към САЩ, после от САЩ да се вържат към Русия, с операционна система, която е примерно на руски език, и оттам да се вържат обратно към САЩ и да атакуват компания. Просто е толкова трудно. Attribution е нещо много опасно и много трудно, което е... не винаги е плодотворно, защото много лесно се поставят фалшиви следи. А защо се казва, че групата е от Източна Европа? Тоест, какво означава това, че няколко държави, хакери от различни държави от региона ли са замесени? Или все още не може да се конкретизира и специфицира от къде са? Ако имаше конкретни данни, които ние можем да споделим тук по телевизията, с удоволствие би ги споделил. Просто, за съжаление, за сега, докато текат разследванията, докато, нали, с оглед на компанията и това, че в момента и ФБР, и ЦРУ, и най-вероятно цялата западна полицейска система работи за хващането на тези хора, рано или късно те ще бъдат хванати. Просто са допуснали грешката да атакуват точно тази компания. Така че много скоро ние ще разберем имена, адреси и така нататък. Просто за сега е твърде рано да дискутираме, тъй като разследването тече. Да ви насоча към друга актуална тема.
зачестяват напоследък вирусите в Facebook и по-специално в Facebook Messenger и опитите за кражба на профили. Mm-hmm. Дори аз получих тук последните дни няколко такива съобщения, които пише прилича на теб, едно сърчице и кликни на този линк. Какви са опасностите, ако кликна на този линк? Могат ли да ми вземат чувствителна и важна информация, да ми вземат паролата от Facebook профила? Ами за хората, които са така около 30-те, нали, които ползват Facebook, тъй като тинейджерите, децата вече преминават към други социални мрежи, за нас Facebook е живота. Тоест с приятели, лични разговори, снимки, нали, които не винаги споделяме с публиката, но споделяме с приятели. Общо заето, доста неща могат да се вземат от Facebook профила на човек, доста информация за личния му живот, която после може да се използва в по-задълбочена кибератака. Така че Facebook е доста чувствително място за хората. И съответно, кликването, трябва да запомним едно много просто правило. Правилото е следното. Всеки път, когато ти пратят нещо и поискат от теб да кликнеш, да отвориш, да направиш някакво действие, в повечето случаи, ако това не идва от наш близък приятел или познат, това може да е зловредно. Но дори ако е приятел и ни прати такова нещо, той може да е бил хакнат. Така че винаги трябва да проявяваме много голямо внимание и alertness, как се казва. Просто да сме... Да сме предпазливи. Да, да сме предпазливи, защото когато от нас се иска да извършим действие, примерно получаваме мейл, моля, кликнете на този линк. Или получаваме съобщение, кликнете на това сърчице, за да се случи нещо. Много често това може да доведе до някакви неприятни последствия за нас. Ако все пак потребителите кликнат на тези линкове, след това какво трябва да предприемат веднага? То самото да се кликване сменят... нищо не значи. Да. Значи самия клик сам по себе си не води до инфекция в повечето случаи, нали? Ако няма някакъв експлойт. Но ако клика след себе си води логни се във Facebook и покаже форма за логин, това най-обикновено показва, че някой се опитва да открадне нашата юзернейм и парола. И разбира се, ако след клик видите форма за логин, естествено е да откажете, защото някой иска да вземе юзернейм и паролата. Тук е време да ви насоча и към фишинг атаките, mm-hmm. които напоследък отново така набират сила и скорост, не че се спирали последните няколко години. Да. Сега обаче забелязвам няколко големи електронни търговци в България предупреждават на водещите си места на първата си страница в интернет mm-hmm. потребителите да бъдат много внимателни. Явно има причина за това. Не само много внимателни, една българска компания голяма беше хакната наскоро и те пратиха на всичките си клиенти нали, да си сменят паролата. За съжаление, сменете си паролата не би трябвало да ни успокоява, защото ако на мен ми хакнат Фейсбука, да речем, ми вземат цялата лична информация, всички снимки, всички разговори и така нататък, това, че съм си сменил паролата накрая, с нищо не може да ме успокои. Същото е, нали, ако една българска компания каже, нали, сменете си паролите, или която и да е компания, хубаво, сменили сме си паролите, ама какво стана с нашите данни? Кажете ни, нали, кажете имало ли е пробив, какви данни са откраднати, какво да предприемем ние, след като такива данни са откраднати, за да се предпазим? Не, сменете си паролите. Това е доста безотговорно отношение към клиентите на една компания, нали, на самата компания, която казва само сменете си паролите. Без да казва нищо повече, нали. Освен, нали, сменете си паролите, на всичките ви финансови транзакции са изтекли, нали, вече всички ги знаят. Нали, това е проблем. Господин Свердлов, мобилните телефони, смартфоните mm-hmm. станаха цел на хакерите в последните години. Какви са новостите там при атаките? Да, ами имаше една наскоро изтече информация, че примерно Apple е била информирана, че 180 милиона устройства, Apple устройства са били афектирани от кибератаки и някой някъде е решил да не публикува тази информация. Как се случва това? Примерно 2500-3000 приложения в някакъв стор се оказва, че крадат информация на потребители. И 180 милиона потребители са афектирани. Нали? Проблема с телефоните, не говорим само за Apple, и за Android телефони, на всякакви производители, там, Samsung и всякакви други, които ползват Android, и по принцип всички смартфони, те са уязвими по един и същи начин.
И за съжаление на компютрите си ние имаме антивирусни системи. Има големи компании, които продават всякакви решения за сигурност. Но на смартфоните няма кой знае какво, което може да сложим. Особено на Apple устройства. Там няма, не може да сложим система за сигурност и не може да знаем дали едно Apple устройство е било хакнато или не, защото нямаме инструментите за това нещо. Което също е проблем. И на финала, една интересна новина от вчера, свързана с хакерската атака и изтичането на данни от Националната агенция за приходите, помните, преди две години. Върховният административен съд е осъдил НАП за тече на данни. По един конкретен случай НАП трябва да плати 500 лева обезщетение за причинени неимуществени вреди на млада жена, която е завела иск. Тя се е притеснила, че има опасност с откраднатите данни да я отчуждят закупен апартамент или пък да бъде изтеглен кредит от нейно име. Очаквате ли, разбра се, че са над 100 дела срещу НАП по същите, така, със същите мотиви? Очаквате ли да са печеливши и те са? Най-вероятно ще бъдат печеливши. Аз исках да спомня само едно нещо относно смартфоните, относно Фейсбук, относно фишинга. Нещо, което всички трябва да направят веднага, е да си сложат двуфакторна аутентикация навсякъде. Тоест Фейсбук, Амазон, банки, имейл, особено навсякъде, където може да сложим двуфакторна аутентикация с приложението там на Google, Google Аутентикатор или някое друго. С приложение много важно, не с SMS. Просто пуска се двуфакторна и този проблем се премахва до голяма степен. А за относно НАП, няма смисъл. Там това са по-скоро дела от морална гледна точка срещу НАП, не от някаква практична гледна точка. Тези дела с нищо няма да помогнат на никого. По-скоро хората трябва да знаят, че данните са им изтекли, че с тези данни наистина много неща могат да се направят, тъй като това са номера на лични карти. Т.е. е добре човек да отиде и да си смени при личната карта, защото номера на личната карта си изисква на много места за верификация. Егенетата са изтекли, адресите са изтекли и с цялата тази информация наистина много злоупотреби може да се направят. Това е вярно. Така че ако човек може да си смени като минимум, защото не може да си сменим егенетата, като минимум да си сменим номера на личната карта, да си сменим личната карта, това е нещо, което може да ни защити до някъде. Благодаря ви много за това участие. Александър Свердлов, експерт по IT сигурност и основател на Atlant Security.